Слушай сега, Росене. И цело улица, гладната, те отговарят бе, братята. От край до край, сега. От горния край, майко, до долната граница. Васил Левски главната, командват братята. Три бранора, ромие и бутилине, ме мислят саме, защото ленготаци, сурано, кухяно, опатене ми бе, а кана зълбенил. Спасе, бре, тук ли си, бе, брат ми? О, яка си нещо ти, заморен фралендже бе. Я дайте рад, пускай ми ритъма на... Аз искам тази новата, какво беше там? Двойка на модерната. Фа диез. Бръстицо, ритъма на бръстица моя.